Здравейте всички! Понеже вече всички почнахме да си правят клипове на това как им изглежда стаята. Аз ще го направя един, защото ми спамите и така нататък. И ще направя, ще разведа из моята стая, която е скромна. Започваме от тук. Това е спалнята. 2 на 1,60. Хубава спалня. В смисъл, дори да легна на дължина, пак мога да се побера. Отдолу ламинат. Както виждате, стените ми са сини. Тавана ми е бяла. Унички. Та уничка не работи. Между другото, през деня ги пускам, защото така е, че са супер слабите. Обзето ми трябва само за да си виждам клавиатурата. Това тук ми е сета. Както виждате, оп, тези части са всъщност не са монитора на майка ми. Оп, е да така. Окей. Това са ми двата монитора. Единият е 24 инча Samsung, другият е 19 инча квадратен. Белинея или Белнея, как няма значение. Както виждате, на този монитор ми е главният десктоп. Тук всички иконки. На този съм си оставил скайпа. И който иска там си звъни, си ги гледам докато правя нещо друго. Понякога си пускам там да ми се конвертира видео. Тук например PlayStation, понякога път тук Facebook, тук PlayStation. Ето ги PlayStation-ите. Това ми е PlayStation 4-ка за нависа. О, тук е мръсно, тук съм забрал, да е чиста. Аз съм чистил от няколко дни и вече стана мръсно. Окей. Това е PlayStation 4-ката. Ето го джойстика. PlayStation 4 е съвсем нормален джойстик. Ето ви за PS3-ката джойстика, ето е PS3-ката, вече съм ги събрал на бюрото, така че да имам място за всичко. Това ми маус пада на SteelSeries, микрофонът ми е много жалък, мишката ми е на тръст, от миналата година започнах да игра с десничарска мишка, по принцип знаете, че игра с лява ръка. Ето го модел, ако искате случайно да видите, GXT152R фокусирай. Няма да фокусира, окей. GXT152. Присно тук в този ъгъл си слагам нещо за ядене или за пиене. В случая съм сложил круасан днес, защото ще ми сечавам круасан. Тук съм набутал всякакви кабели, слушалки и глупости. Може би се чуете, що на столчето ми имам Switcher Riza, защото я обличам и ми е много по-удобно да цъкам CS, когато съм с дълъг ръка. И така не ми е нужно да бъркам в гардероба. Нали? Интересно на гардероба ми, няма да покавам дрехите ми, няма смисъл. Няма да покавам дрехите ми, обаче ще ви покажа, ето тук, ето тия кашони всичките са резервни части за компютъра, кабели, развалени мишки, всякакви глупости, които никога не аз занимам да ги оправя през живота си, не знам, защо не съм ги схвърлял все още, но ще ги схвърля някой ден. Това тук ми е кълфа за китарата, това ми е раницата, това е 6 вода, ама явно не съм го напълнил днеска. Тук ми е масичка за обикновен пепелник, запалка цигари на нея. Тук съм си сложил на стола две риски, така да седат, да мога да си ги облека набързо. Там е нощното шкафче, както виждате, лачето няма как да се побере там, защото няма място до вратата. Затова съм го сложил тук на нощното шкафче, имам таблет. Вътре, а инфоем вътре. О, мапа на GTA 5 това. Няма се отвори, окей, това е мапа на GTA 5. И някакви ножици имам, мисля, че имам... Да, аха. За по-малките от вас няма как да обясня, нали, това какво е, но нека се върнем на темата, тук има някакви други глупости, които никога няма използвам при живота си, просто ги държа някъде. Имам търлъчки, разбира се, зимата къс стане студено, се сложат търлъци. Печка някаква жалка, колкото се топля, ако е студено. И това всъщност е част от тъгловия диван. Тук преди всъщност за бомбсайда бяхме сложили много стола, обаче исках да мога така да си седна, разбирате, защото гледайте всяко удобно. Ставам тук, това мога си го бутам, защото е лекичко, няма някакви проблеми. Бутам си масичката, е така, и си сядам, стола разбира се го мърдам и си гледам някакъв филм, малко по-напред. Става перфектно. Тук си слагам неща за ядене и така нататък и така нататък. Това ми е любимото столче между другото, то е супер готиното. То в принцип е столче за плаш, обаче супер якото е просто, разбирате. Ах, къде си седна на него направо. Леле. Да. Може би сте забелязали. Това тук ми е плаката на Доктор Ху. Аз така малко разбъркано ги показвам нещата, не ги показвам подред, не знам защо. Тук имам фигурка на шестия доктор. Клонките ми. Камерката, показах ви това, ето компа. Използвам преден жак, за тук също си зареждам телефона, аз път залагам телефон.
Не съм заложен къща. Е, това тук ми е рутерчето и ще кое мръсно, не, чиста, още не се занимава. Зае, е пълната бъркотия, приятели, ОМГ. Пълната бъркотия, обаче важното е, че аз и знам къде се намери всичко и съм доволен това. Това ми е китарата. Стига. Е, тук е кабели за китарата имам, това ми е пресата за коса, е, тук ми е усилователя за китарата, ще такова малко кубенце. Да сказа гладане, разбира се, все пак трябва да се глада. Това са ми новите слушалки на Philips. Ако се чуете, що игра с такива слушалки? Аз в принцип с такива слушалки снимам клипове и с такива слушалки игра CS. Защото ми е много по-удобно и мога просто да ги взема с мен и да си слушам музика на телефона. Докато ние другите геймърски, каквото и си говориме, с тия слушалки много по-лесно да разпознаеш дали някой идва от дясно или от ляво, защото са съвсем отделни слушалки, не са свързани заедно, са разделени две слушалки, които. Особено в CS е много по-удобно, поне на мен е много по-удобно. Друго, PlayStation-ите са свързани с този монитор, може би се усетили. Клавиатурата, сега какво да ви кажа за клавиатурата, съвсем обикновена клавиатура на Neo. Само има цветно WASD и стрелкички. За 10 лева взех тази клавиатура, мога да ви кажа, че ми върши перфектна работа. И в смисъл, някой, който дава 200 лева за някаква клавиатура, не го разбирам. В смисъл, окей, уважавам му, нали това, че взел клавиатура за 200 лева. Но на мен клавиатура за 10 лева ми върши работа. Мишката 40 лева... Няма смисъл, взимам по-скъпа. Има си добър DPI мишката. Mousepad-а също е добър. Не от най-скъпите. Общо взето съм се старал с някакъв такъв скромен бюджет да си направя, нали, геймърското кътче, така да го наречем. Сега тука съм си набутал всеки момент, салфетки, бележник, който дори нямам снимка на него, има слушалки тука. А това ми е шкафчето за траш, разбирате, тук имам всичко, тук мога да намерите даже и майка си. Гледайте за какво става просто. Това не знам какво е. Опа, опа, това няма, това ще го скрия. Не сте видяли това. Окей, тук е някакви от фотото. И, даваме господа, имам официален правилник с всички правила на Yu-Gi-Oh! Ето вижте. Абсолютно всички правила в Yu-Gi-Oh! Ги имам в тази книжка. Това е правилника на Yu-Gi-Oh! Официален. Аз го имам. Така, тук имам всеки глупости. Това просто никога не го отваря. Това тук са ми кутиите си крил от рутера, от някакви зарядни, от mousepad-а кутиите, от мишката. Обзето нещата около компютъра, дето ви слагам. Кутиите си ги паза, за да си ги прибирам. Ако случайно нещо се развали. Друго, опа, какво е това, опа, 58 сиво, не, не сте го яли това, окей. Okay. Мисля, че това освен маси стълби и столове, които забравя да ги споделя. И това ми е гледката, ако успея да фокусира, ето е гледката от стаята ми, вижте този висок бок. Днес времето също е доста приятно. Слънце, аз трябва след малко даже да излизам и да приключвам с този клип. Добре, мата, просто дори отвънка гръмне бомба, няма да чуя нищо. Така че всичко е тип-топ. Тип-топ, тук има си тъби столове. Още от ремонта, понеже това ли отправихме ремонта, още не сме ги преместили на село, но мен си ми трябва понякога, като правим партия у нас и някой се качва по стълбите, вземе договора в кувърчето. Някъде там горе го закачвам. Или още не го закачвам и си представям, че има договор в кувърчето. Тук също имам ключ за още лунички. Мога понякога си ги пускам само тези трите. И другите ги изключвам и вечер гледам филм, става много ефектно и много приятно. Тук има такова за проветряване, не знам за какво е. Също вътре има тръбите от парното, обаче аз не го използвам, защото ми е достатъчно топло. Ами, мисля, че е това, дами и господа. Общо взето, ако се чудите колко струва целият ми гейминг сет, някъде около... Ами, сметнете ги. 800 лева PS4-ката, 300 лева PS3-ката, монитор, този е 400 лева, този да речем, че е 200, защото е много стар. Колонките не знам колко са, служете ги примерно 20-30 лева, не може по-скъпи да са, много давно ги взимах. Мишката 40 лева, 20 лева mousepad-а, 10 лева ми микрофона, най-жалкият микрофон трябва да взема нов. Между другото, преди го използвах този на камерката, така хайде камерката 5 лева сложи, това е 10 лева клавиатурата, компа ми е 800 и нещо. Сметнете ги, напишете в коментарите колко горе да излизат, не съм ги смятал, е. Така че да, това е така, моята скромна стаичка, надявам се да ви е харесала. Надявам се най-накрая да сте видяли за това въпрос, много по-различно от преди, всъщност ако сте виждали по клипове,
няма нищо общо с преди, след този основен ремонт, вече. А тези лепенки, между другото, на ледена епоха ми седат още от 2004 година, откак си взех компютъра си. Не, аз не мога, даже по-рано го взех, 2003 или 2002 някак. Още тогава седат тук. Да, тук перце за китарата имам. Това ми се падна от Kinder Surprise, между другото. Окей, тук съм си оставил веришка. Еми да, това е вече сериозно. Аз ще си хапвам кроса на приятели. Надявам се да ви е харесало. Оп. Какво е това? Какво е това? Суполче или нещо друго? Какво ли съм правил на този стол, приятели? Нямам никаква идея. Айде, чао!